Знаете ли, че инстинктите играят ключова роля в живота на животните? Те са вродени поведения, които помагат на видовете да оцелеят. Например, мигновената реакция на заек при опасност е инстинктивна. Той не мисли, а просто бяга. Някои птици мигрират хиляди километри, следвайки примитивни навигационни техники. Инстинктите им показват пътя към топлите страни. Дори и хищниците, като лъвове, разчитат на инстинктите си, за да ловуват. Те знаят как да се движат и да атакуват. Тези поведения са наследствени и се предават от поколение на поколение. Инстинктите са жизнено важни за оцеляването на животните в дивата природа. Без тях, много видове нямаше да могат да се адаптират и да оцелеят. Инстинктите са истинският GPS на животинския свят.